Приятели, здравейте! Как сте? Асфалтът е студен и гумите студени. Температурата е около 8 градуса в момента. С тенденция към застудяване. Естествено. 4,5 отива. Няколко обиколки за загрявка по преките. След което излизам да карам на някъде. На къде? Не знам. Днес съм решил да поговорим малко за пътната стратегия, тъй като мисля, че това е тема, която рядко се засяга, а същевременно е от ключово значение, приятели. Нерядко с помощта на пътната стратегия се измъкваме от ситуации и оцеляваме. Още преди да се наложи да ползваме умения. Какво точно имам предвид? Ще разберете след малко, ще се опитам да обясня. Горивото не ми е много, ама се надявам да ми стигне за тази следобедна разходка. Или по-скоро вечерна. Хладничко си е, хладничко си е. Аз хубаво съм се облякал добре, де. Все пак си е хладно. И така, първото нещо при пътната стратегия, което е изключително важно, приятели, това е видимостта и докъде и как виждаме. Също така и дали ни виждат е също толкова важно. Част от видимостта, разбира се, и това как да си осигурим е позицията на платното. Ето виждате, аз съм в позицията, която не е идеален център, не се крия зад колите, защото ако се набия и дори ако нямам дистанция нужна, аз не виждам почти нищо. Затова избирам позиция, която да е ето тук. Първата ми любима позиция, това е тази, която е на общо взето на лявото огледало на МПС-то пред вас. Или половин метър, да речем, 50 на сантиметра от оселата линия навътре. 50-100, зависи. Абе, общо взето тук не съм в идеалния център, където капе най-много масло, ами съм по-скоро в средно положение. Между центъра и между оселата линия. Тази позиция не само, че ми дава много добра видимост, ето в момента голфа пред мен, аз виждам камиона идеално, та чак виждам и общо взето до края на пътя, където завива вляво, перфектно. Ако поради някаква причина не виждам в тази ми позиция, аз втората ми любима позиция е от тази страна. Не в края на платното, не в идеалния център, където капе масло, а по средата тук, дясно. Отново мога да виждам добре. Това е относно lane positioning или позицията на платното, която заемаме. Доста вятър днеска. Доста е ветровито. Ако има една добра дистанция между нас и предното МПС, това ще ни гарантира добро разстояние, в което можем да реагираме, ако нещо се случи. Имаме време, достатъчно време да намалим, да направим свърф и да заобиколим МПС-то или препятствието на пътя. Имаме достатъчно място, имаме идеална видимост. Трябва да гледаме често какво се случва и зад нас. Но общо взето тази дистанция пред нас зависи изцяло от нас. Ето аз в момента отпускам гъста, виждам МПС, което ще завива наляво. Ето така мога да направя няколко пъти, за да съм сигурен, че той ме забелязва, че вижда фара, да го подразня леко, да знае, че идвам бързо.
Огромна част от ПТП-тата с мотоциклет се дължат на леви завой на другите МПС-та, но това е друга тема за друг път. И така, видимостта е първа точка според мен. Трябва да се научите да гледате няколко МПС-та напред. Трябва да се научите да стоите така, че да виждате по-добре и така, че да бъдете забелязвани. В момента с моята позиция аз съм сигурен, че МПС-тата от среща на срещното ме виждат много добре. Също както и може би най-добре в момента съм забелязван от предните два водача. Виждам в момента, че едно Ауди се движи зад мен, горе-долу на прилична дистанция. Не ме натиска. Условията са такива, че караме внимателно. В момента се движа със скорост равна на тази, която се движи и трафика. Нито по-бързо, нито по-бавно от трафика. Ето, отпускам газта, осигурявам си нужната дистанция с предното МПС. Ако стане твърде голяма, подавам леко газ. И продължавам да карам в тази зона. Мисля, че тази зона в момента е най-добрата за мен. Не съм твърде близо на осевата линия. Общо взето гледам да карам в средната част на лентата, което ще рече от тази позиция до тази позиция. Мисля, че това е добрият начин да караме по републиканската пътна мрежа. Ето сега това кара бавничко, ще го изпревара. Имам възможност. Не е хубаво да използваме правила, които са, да речеме, при пистата outside, inside, outside или външно, вътрешно и пак външно, тъй като тук, ако трябва да бъдем реалисти, по пътищата в БГ и не само, има много шансове за препятствия. Има животни, които изкачат, има камъни по пътя, пясък, масло и какви ли не други изненади. Така че ние трябва да си осигурим такава позиция, която да ни даде максимално марджин за реакция. Тоест, ако карам тук, аз мога да реша, ако някой хвърли нещо или изпадне нещо от камиона, аз в момента мога да го заобиколя отляво, мога да го заобиколя по тази позиция вдясно, също така. Ако карам ето тук плътно, аз ще мога да избягам само наляво. Защо да си ограничавам марджина на действие по такъв начин? По-добре да карам тук и да мога и от тук да го заобиколя препятствието. Ако карам пак само от тази страна, ще мога да избягам само насам, тъй като евентуално тук може да има насрещно движение. Така че това е за лейн позишнинга. Другата опасност, която води до много ПТП-та с мотоциклети, приятели, това са кръстовищата. Също темата е много широка и голяма и мисля да я засегна в друго видео. Но при кръстовища също позишнинга или това къде се намирате в лентата е от голямо значение. Трябва да заставате така, че да бъдете забелязвани от МПС-тата, които излизат от даденото кръстовище, пряка и така нататък. Тъй като те не винаги ви виждат, не винаги поглеждат няколко пъти. И за да бъдете сигурни, трябва да застанете така, че да бъдете виждани. Ако се криете зад колата, която е пред вас, МПС-то, което завива наляво, няма да ви види. Да речем, че идва МПС от пряка, която е в дясната страна. Ако аз се скрия тук зад голфа, в момента се отдалечих на доста дистанция, но ако съм на по-малка дистанция и се крия в лявата част на голфа, МПС-то, което излиза от дясно да прави ляв завой, почти сигурно няма да знае, че съм зад голфа. В този случай аз това трябва да съм го видял от по-рано и да съм го предвидил и съответно да съм се изместил ето тук вдясно, където голфа да не ме засенчва и МПС-то, което идва, представете си мислено от тук, да ме вижда. И по същия начин, ако говорим за идващо от ляво МПС, тогава пък трябва да съм в лявата страна, така че да се издавам и не само аз да го виждам МПС-то, но и то мене. Може би тук някъде горе ще ви сложа някакви илюстрации, които ще направя собственоръчно, за да
две думи да разберете за какво имам предвид. Днеска съм излязъл само с две батерии на GoPro-то. Не съм връзвал кабели, абсолютно нищо, така че... Второто нещо, което ви споменах вече, с каква скорост да се движиме, така че да сме максимално предпазени. Ами с каква скорост? Ако се движиме прекалено бавно, не е добре. И спрямо скоростта на трафика около нас, също и ако се движиме свръхбързо спрямо скоростта на трафика около нас, също не е много добре. При едното положение изнервяме водачите зад нас. Те предприемат рискови маневри, изпреварвания, ако щете. Това означава постоянно да ни задминават, да минават около нас, което също в известна степен е някакъв вид опасност за нас. Не е добре. Ако пък се движиме с ултра бърза скорост, тогава пък ние се налага постоянно да заминаваме трафика и рискуваме да бъдем засечени от някой, който не ни е видял, който не си е погледнал огледалото, който си чати по телефона и така нататък. Вече и това не е много добре, да караме не малко по-бързо, а много по-бързо. Също е предпоставка за инцидент. Според мен най-удачният и най-безопасният вариант е да караме със скорост, която е близка до тази на трафика, или леко по-голяма от тази на трафика, или еднаква с трафика, като разбира се осигуряваме нужната дистанция между МПС-тата и нас. По този начин мисля, че ще сме най-добре предпазени и ще направим една по-добра стратегия, така че да не влизаме в конфронтация и кофти ситуации на пътя. И третото нещо, което днеска искам да засегна набързо, това е дистанцията, приятели, за която вече доста пъти споменах. Уху! Уау! Голям кеф! Ноември месец, голям студ, но все още карам. Доволен съм. Какво да кажа за дистанцията още? Разбира се, това не е всичко в пътната стратегия. Има много още компоненти, за които се надявам да говорим в бъдещи видеа, приятели. И естествено не съм супер изчерпателен, засягам само някои неща, които сега ми идват на ум. Разбира се, има доста още какво да се каже за погледа, за видимостта и за скоростта. И така, дистанцията, ето МПС-то Голфа, въпросният Голф. Трябва да имаме едни поне 3 секунди, тъй като една секунда ни е необходима да въобще мозъка да включи. Дори повече от една може би не е необходима, в зависимост от опита и концентрацията, с която подхождаме, но да речем една секунда и половина, две са ни необходими само да видим какво се случва и да отразим, че нещо предстои. Независимо какво, дали МПС-то намалява рязко, дали някой завива, дали излиза на животно, няма значение. Това са поне 1-2 секунди, само за да го регистрираме това събитие. След това имаме 1-2 секунди да се подготвиме, т.е. да сложим ръката или крака на спирачките. Ако не сме, в смисъл, разбира се, аз в повечето случаи ще държа поне единия пръст на спирачката. Но ако не сме, ни трябва и там 1 секунда, 2. И след това чак почваме да спираме. Така че правете сметка колко време трябва и каква дистанция е хубаво да спазвате, така че да започнете да спирате адекватно и да имате време да извършите самото спиране. И така, това са поне 3 секунди минимум. Ако е по-голяма дистанция, не е лошо. Пътят е студен, времето е студено, може би 6 градуса вече. Така че в никакъв случай не се завирам. Искам да имам достатъчно място, в което да мога да извърша някакъв вид спиране.
ако ми се наложи. Разбира се, поглеждате назад постоянно, да видите дали задното МПС пази нужната дистанция. Ако не, евентуално знаете, ако не сте гледали видеото, което направих за Tailgaters или за МПС-та, които ви натискат, може да го видите по-горе. Застудя много, приятели. Дистанцията ще ви осигури доста добро време за реакция, както и евентуално място, в което да може да спрете. Ето един автомобил, който иска да направи ляв. Аз му подсказах с едни дълги, че се движа достатъчно бързо, че да не мога да спра, да не ме засича. Тук съм наляво. О, доста се стъмни. Така, приятели, за да обобщя набързо нещата, които засегнах относно пътната стратегия днес. Това е видимостта. Да виждаме максимално надалеч, максимално напред, максимално назад. Също така да бъдем позиционирани така, че да бъдем видими за околните, да използваме всякакви тънкости и методи, така че да известяваме, ако щете, водачите какво ще предприемаме или че се движим бързо. Скоростта, с която караме, да бъде съобразена най-напред. Ето вижте кученце на пътя. Ето го. Ето за това говорим, приятели. Животните много се стресират и често правят такива неща. Скоростта, с която караме, видяхте, е много важна. Дистанцията. Общо взето мисля за днес да приключа с тези три неща относно пътната стратегия. Като разбира се, в бъдеще ще говорим пак. Темите на пътната стратегия са изключително многобройни. С една добре изградена пътна стратегия винаги ще сте по-напред от този, който има много умения, но не спазва дистанция, кара прекалено бързо, не гледа достатъчно, общо взето действа неправилно. Ще си осигурите нужната време за реакция, време за спиране, ако щете, и няма дори да се наложи да използвате уменията си, които тренирате, да речем, на паркинга и на полигона. Знаете, ето пускаме и дълги, съвсем за малко да известя хората. Поне аз така действам с едно премигване, просто на никой няма да навреди. И така, с една пътна стратегия може да не се стигне изобщо да ползвате уменията. А уменията е важно да се тренират, разбира се, защото не винаги пък пътната стратегия работи. Някой път просто нямате шанс, нещо се случва и просто трябва да реагирате, и там влизат вече и уменията. Затова е важно да тренирате и уменията си, разбира се. Да речем, пример, аварийното спиране. Втори пример, отклоните за заобикаляне на препятствие и така нататък. Изобщо контрола над мотоциклета. Приятели, спирам с тия разсъждения. Чудех се какво да говоря днеска. Надявам се да са ви били, на някой да е било полезно, на някой, примерно, нов моторист като мен, тъй като знаете, моят канал е насочен към младите, към новите мотористи. Това беше идеята на канала. Разбира се, към всички. Поздрави на всички, благодаря ви, приятели, че ме подкрепяте, че ми пишете. Много ви благодаря, оценявам го. Както ви казах, не мисля да заземявам все още машината.
Ще се възползвам от всеки един такъв ден, докато е сухо, докато няма сняг. Макар и студено. Май не съм си махнал очилата, а? Охо! Се чуваш, то е толкова тъмно вече. Залезът ще е брутален. Охо! Залез слънце, готини пътища, пейзажите са на 6. Супер вечерна разходка си организирам. Добре се получава. Сега мога да метна още нещо, което се сещам. Влизайки в село Каленовци. О, чекълче, яко. Знаците, които са по пътищата, приятели, не случайно ограничават скоростта на някакви километри. На места може би ви се струват абсурдни табелки от сорта на 20 км в час, 30 км в час и така нататък. Но те не са случайни. Това, че има такива ограничения, може само да ви води към това, че идва рязък завой или завой с намаляващ радиус или някакъв техничен завой, който не е случайно тази скорост е подходяща за него, независимо от условията. Така че имайте предвид, видите ли ограничителен знак, който да ви стресне, да кажете я 40, 30, 20, знаете, че скоро следва някакъв доста сериозен завой или опасност на пътя. Имайте ги в предвид тия неща. Тия завойчета сега тук са тесни и технични, не са много подходящи за каране на 5 градуса, но ще гледам лекичко да ги мина. Разбира се, едно, но... Юху! О, тук се хлъзнах жестоко на този пясък. Доста трябва да се внимава. Всяка една разходка ми е като бонус в този месец, ноември. Но вече сме и края на ноември. Много красиво. Сигурно вече GoPro-то се е затъмнило. Че искам да ви кажа, че съм доста доволен от фара. Shit. Това превес не е готин. Тези скали и красота отпред ви казвам чао за днес. Това беше видеото, кратко, при вечерно излизане. Скоро няма да мога да снимам из GoPro-то, тъй като се свечерява и стъмнява и след 10 минути сигурно няма вече да се вижда нищо. Бъдете здрави и до следващото видео! Чао!